Бяхме зелени. Тук е имало барак 1832 година. Изгорели през 75-6 някъде. Стояли 400 души турска войска тук, 10 дни. Филип Тотио е бил с дружината си по тия места и него са го търсили, но не са го открили. И като си тръгнали и запалили барака си. 10 дни са стояли турците. Тук. И след това, 14-та година е построена през Фердинандово време. Църквата. Цар Борис много е идвал тук. Много хора са. До 200 човека и мало по Яниоден, по 24 юни. Раждането на Свети Йоан Кръстител. Църквата носи неговото име. Свети Йоан Предтеча, значи преди Христа. И също на 29 август отсичането главата на Йоан Кръстител, пак втория празник на Зелениковица. Много хора. Спяли са и по ливадите тук. Толкова много хора са идвали. Иконостасът е правен 14-та година, най-вероятно, когато е построена църквата. От майстор Филип, македонец бил, учил в Авдеевърската школа в Албания. Иконописта е правена от двама художници, професори са били. И са много нежни и хубави. Някои са благодарни, че си го посрещнал, че си му направил чай, че си го стоплял. А някои са неблагодарни, така както да го срещнеш. Те се дичат отдалеко. Просто някои нямат представа как се живее в планината. Зависи от човека, защото не всеки може да издържи на въобще на самотата, психически, особено през зимните месеци, са най-тежки. При мен е добре. Нали за това съм тук, защото обичам планината, не мога без нея. Може би да. Може би да ми е допълнителна опора и църквата. Обичам да влизам тук в църквата. Влизам обикновено в неделен ден. Запаля си свеж. Така. За празник. За празник. За здравето на хората ми вкъщи. Мисля си, че еднообразно бе, сутрин стана и това толкова години стана и по едни и същи пътеки. Едно и също ежедневие. И накрая, като че не е било, нали? Люлека прицъфна, съдбоносна пролет, слави отпява дивна майска песен, луната грее, надалеч огрява, и за роден край спомени навява. Дали там е пролет и цъфтят цветята, или там е лято и жена до житата. О, роден край, ти си тъй далече, и за
за тебе аз не си спомням вече. Дали там есен и капят листата, или там е зима, сняг крил земята. О, роден край, ти си тъй далече, и за тебе аз не си спомням вече.